Отивам на поредната ексклюзивна продажба. Христо Ботев 120, стар двустаен апартамент. Отново имаше така сериозен интерес. Електричката я снимах, понеже в един от клиповете беше интересна. В момента съм и на онлайн сесия, но вече трябва да затварям. И всъщност апартамента е 120 е номера на Христо Ботев, етаж 4, 72 000 евро. И има така 10 на огледа за днес и за четвъртък. Ще ви държа в течение за тях какво се случва. Те първо предстои да споделя какво се случва. Продължение на видеото от преди малко. В момента се намираме в един имот, който отново ни е възложен ексклюзивно. Тук прилагаме същата процедура. Извършваме огледите в 2 дни, по 2 часа. Всеки има право на достъп до имота. След което този имот, ако някой му е познат от видеята или от нашата реклама, този имот ще бъде извършен. Офертите към продавачите ще бъдат извършени чрез една бланка, с която разполагаме и предоставяме на купувачите по Viber, по имейл. Всеки има право да избере какъвто начин му е удобен. И де-факто на база на тези предложения, отправени от всеки има право да си направи оферта към продавачите и да реши продавача, този гълъб изкара къл, и продавача да реши с кой да направи сделка. Тук са наследници, жилището е на Христо Ботев 120, само пак да припомня, не е далече от медицина. Това е Христо Ботев, булевард Христо Ботев. Медицински университет е някъде е там, високия блок, който се вижда. Така че предстои да разберем какво ще се случи тук. Ще ви държа в течение. Чао!